Така, намираме се в квартал 182 на община Петрич. За пореден път ще се занимаваме с ромските проблеми на този квартал. Добър ден! Вие сте тук едни от, как да кажа, тарторите ли на квартала? Тартори, защо? Ние сме жители в квартала. Така, вие сте Тихомир, нали така? Тихомир, кой? Тихомир Смелял Методиев се казва. Така, а вие? Радослава Методиева. Така, за пореден път ще занимаваме нашите зрители с ромските проблеми, но няма как. Те са част от болните проблеми на тази община. Да започнем от тук сега. Значи това са главните улици на ромския квартал, нали така? Какъв е проблема тук сега? Ние имаме доста проблеми, които изобщо не са ни обърнати никакво внимание на нас. Просто казва се, има проблеми в махалата, но никой не застава да разрешава нещо. Всеки казва проблематична махалата. Погледнете какви са улиците. Една пожарна не може да мине, нито една бърза помощ. Ако има някакъв проблем, какво ще стане? Добре, какъв е проблема? Да се разшири улиците, така ли? Да, те са незаконни къщите. Тук всичко е незаконно, така ли? Почти всичко. Всеки иска да му се узакони къщата, да има ток, защото казват циганите крадат ток. Добре, от кога стига проблеми? От години наред. От години наред, сигурно от 25 години. Да не кажа повече. До кога така? Ами до кога, докато не се вземе някакво решение. Не може всеки да си измива ръцете с махалата. Само когато има избори да се купуват гласове. Не се купуват гласове. Да не се мисли, че само се купува гласове. Трябва да се обърне внимание в махалата. Добре, ето примерно аз съм съветник общински, казвам, тази улица трябва да се разшири. Как да се разшири, като тук има вече постройки? Да говорим, че те са и незаконни. Ами ще се вземе някакво решение. Трябва да се вземе решение. Вие тук, на вас какво ви казват от общината? Управниците? Нищо. Никой нищо не казва. Всеки си вдига ръцете. Добре, обръщали ли сте се тук? Има представител на общината в квартала. Как се казваше той? Как се казваше? Местния наместник тук, как се казваше? Да, той е също при нас. Ето при нас, може да ни каже също проблемите. Говорили ли сте с него? Всеко едно правителство до сега, всички, които са застъпили на власт, нямат никакъв интерес за обща култура и образование на ромите. Защото ако ние се интегрираме и ние се образуваме, те няма да могат да изкупуват от нас гласове. Тоест управниците нямат интерес да ви интегрират, така ли? Точно това е. Сега по-нататък ще ви покажем буклуците надолу, къде се изхвърля градския буклук. Може ли на също ще ви покажем в такава среда? Добре, нали се създадоха ромски фондации да подпомагат интегрирането на ромите в обществото? Крадат се от фондовете парите. Крадат се европейските пари. Кой дава в махалата пари за нещо? Добре, тук има ли ромски фондации в Петрич? Няма. В момента няма. Добре, и какво са? Има ги проблеми от 25 години. Обаче не се решават. Никой не иска да започне да се заеме с това. Нямат никакво желание. Добре, аз се обърна към кметския наместник. Добре, изчакайте. Така. Вие сте кметски наместник тук в квартала, нали така? Вие сте отскоро, нали? От една година сте. Точно така. Така. Само да ви питам сега следното. Вие сте от една година поставен. Да. Запознат сте с проблемите на квартала, нали така? Да. Защо години наред не се решават вашите проблеми? Няма значение кой управлява сега. Генерално. 25 години. Генерално, и слушайте ме много добре. Така, първото нещо. Те не са хората, които да кажат от какво се нуждае махалата и какво трябва да се направи за махалата. Аз това нещо, преди те да дойдат, значи съм събрал подписка от тук, от цялото население. Има лично подписка 250-300 човека. Аз съм направил подписка, само искам да изготвя плана, защото не става като тех. Искаме това не е бръкни нати. Това нещо се прави като хората. Не се прави, властта е от една година на власт, преди това 16 години не владееха, никой не е станал да говори против други хора. Защо точно сега? Ние си гониме задълженията и си гониме работата. Те не са хората. Аз това нещо съм го направил още като съм постъпил на работа. На третия, четвъртия ден аз съм дошъл тук.
И второто нещо, също съм вкарал багери отзаде да се почиства, не да не се почиства, може да кажат хората, че аз съм вкарал отзаде багери да се разчиства. Половината се е разчистил. Чакаме да се освободи клетка, за да може да почистим и другата половина. Разбрахте, вас никой не ви обвинява. Слушайте ме добре. Те това къде го казват, ние сме предприели всичките тези неща. Те не знам какъв е взора от това правителство. Аз не мога да разбера. Така, и слушайте ме. Момичето каза, че това правителство не се грижи за махалата. Това не е вярно. Значи, първото нещо ще ви кажа, както ви казах, има подписка, има тука, не става това така. Това трябва да се прави проект, да се прави план, да се прави като хората. Те първо на първо нямат канализации тука. Нямат вода питейна. Те ми говорят за разширяване на пътищата. За да се разшири един път, да се направи като хората, първо трябва да се прекарва канализация, трябва да мине питейната вода, да се бутнат някои сгради и тогава да се направи асфалтиране и да се разширят улиците. Ние всичкото това нещо, аз съм го предложил. Добре. Точно така. Те не са хората, идват тук, не знам какъв им проблема, не сме разчистили. Нека кажат те дали не съм вкарал багери. Преди 2 месеца съм вкарал, нема месец и половина, са разчистили половината бокуци, така ли е? Защо не казвате? Вкарал ли съм багери отзаде? Така. Така, слушай ме. Слушай ме малко. Така. Чакай, после ще ти дам думата. Така. Чакай малко, обещават. Нищо не сме. Чакай малко, Славче. Славке, слушай ме. Така, ще говориш. Обещават да гласуваме да правят и ни слагат канализация. Ки ни слагат вода. Ки има наказани, да се върнат буклуците. Нашите деца, вижте, какви сме, краката ни стават в кал. Може ли това нещо? Точно така. Обещават и направи болести, ма коча ни са до къщите. Елате назад. От тук не може да се влиза. Изгорена е тървата ми къщата. Успокойте се. Изгорена, мъже да влизат и... Успокой. Сега, не съм ви събрал, за да обвини... Слушайте ме сега. Добре. Так, слушай ме сега. Слушай се. Ние искаме това. Кой и да е, но искаме канализация, искаме вода. Той го каза. Сега. Нашите деца са болни от рани, от мърсоти, всичко е навънка. Искаме това. Разбрах. Слушайте ме сега. Както ви това кмет по-доволни са. Защото ни докара да ни слагат търби до кара. Обеща, че ги прави. Всяки гледаме това кмет дали ги правят. Обещават. Сега дошъл съм тук. Всичко. Моля ви, тихо сега. Сега, не съм дошъл да търся сметки и отговорност на когото и да било. Не съм дошъл да слушам обвинения, кой е виновен и кой не е виновен. Най-малко към вас. Вие сте от 1 година. Вие не сте виновен за това. Не са виновни и сегашната власт. Те са отскоро. Разбираш ли? Че правителството не си гони задълженията. Говориме. Не е всеко едно правителство. Добре, слушай. Въпросът е... Въпросът е, че... Защото вие не сте хората, жители от махалата. Покажи една подписка от тези хора. Ти събрал ли си подписка? Ама защо трябва да покажеш? Ама как защо? Защото ти не си дошъл. Ние се интересуваме за махалата. От какво? Нищо повече. Никой нищо не иска да обвиняваме. Моля ви. Събрал ли си подписка? Ама защо подписка? Защото тези хора... Ти си идваш, решил си да си докараш камерата тук и да си говориш. Аз не съм решил, господина и прави... Ти дошъл ли си при мене да кажеш, че ще докараш някаква камера тук? Въпросът е следния. Ти да кажеш, че ромите се нуждаят от теди какво си. Ти дошъл ли си при мен да говориш?
Значи, господине, не мога да дойда при тебе, след като вие сте некомпетентен, вие какъв сте? Няма начин, вие не знаете да се подпишете, как да дойда при тебе. Вие нямате никакво образование, първото нещо, за да дайте по-важно. говорите тук пред телевизията. Да, по-важното. Защо 25 години не се решават вашите проблеми? Това е по-важно. Това е проблема. 25 години. Не става въпрос, че вие сте виновни или не. Да. Значи, първото нещо. Толкова време имаше разделение между хората. Нека го кажат. Така. Значи тук постоянно се караха с племена, с това. Всеки втори се дърпа. Въпросът е защо го допускате вие да ви разделят. Не да не разделят. Те сами се разделят. Вие сами се разделяте. При положение, стане някоя разправия, се карат и така се делят. Но аз откакто съм назначен на работа, нека кажат всичките, цялата махала, до сега не е станало такова нещо. Аз правим обединение между хората. За това нещо. Разцеплението, защо? Защото не знам какъв взор гледа от мене. Аз когато и да стане нещо, кавга или това, аз присъствам и организирам нещата, казвам на момчета да не се карат, да не се бият. Най-хубаво вие да сте обединени, заедно да си решавате. Обединяваме ги. Може ли да се даде на обикновен човек две думички да си разказва болката? Значи, разкажи си болката, целият интерес, говорим и за 2016 година, допреди 2015 година, си движихме, си работихме, си изкарвахме на ден поне по 20 лева с сигура. Ние разчистим вашите мръсни домове. А в един даден момент, вчера на 18 по 20 годишни пичове, дето са назначени на работа в общинската охрана, почна с мен шак да си направят. Аз съм на 38 години, той почна не от този завой, а от другия завой. А това преди го нямаше. Значи, целите извисквания доват от тия млади момчета. А допреди охраната беше от 35 до 40 години има охрана, дето знаеше как да се изразяваше с народа. А тия млади пичове не знаят как да се изразяват, а показват пищаци. Има ли смисъл това момче, ние да събериме, да си гоним един на друг, да си заключиме у затворището, па жените и децата да ни страдат така. Ние това не го искаме. Знаеш какво искаме? Да работиме спокойно, да си нямаме дразга, нито с тебе да си имаме проблеми, па нито и с мен да си имат проблеми. Това е най-голямата причина. Само един момент. Сега се събрахме тук, хората са искали собствено желание да дойдат да снимат за канализациите, да дойдат да снимат за тесните пътища и да снимаме там нивите, нищо по-друго. Никой не обвиняваме, нито този кмет, нито правителството. Никой не се обвинява, но почна работата просто да стане запечена. Значи, 10 човека в центъра правят много хора да страдат. Нали ние чакаме от вас, вие чакате от нас. Що имат да делиме? Казвай. Сега тук е 25 години, не се решават вашите проблеми. Не се е направило. Поне след това, като не може да се направи, поне да се създаде някаква работа, да се работи, да не се краде. Цигани. И ние сме хора. Кажете сега, вие повечето какво работите в момента? В момента чакаме от социални грижи. Млади момчета, дето мога да работам, да изкарам 5 лева здрави, аз трябва да чакам на социални помощи. Ето, вие сте млад човек, какво работите в момента? Нищо не работим, безработни, всичко са на социални. Няма ли са такива програми за ангажиране на... По 6 деца имат. Как и ги гледат тия деца? В общината не ви ли търсят да съдействие за работа? Вече нямаме нужда, ние се храним и така отиваме по джубретата, се храним, защото вашата държава иска това. Значи вашата държава. Всичка е... Държава е проста държава, не ни интересува вече. За хората не се интересува. Как те не се интересуват за хората, как да ги хранят, как да им дават работа да работят, така и нас не ни интересува, ние отиваме и сами се храним. Вие ходите по горбе, така? Така. Чужбина. Държавата иска така. За джубретата тия ще фърлят буклуците. Осъйте, бре. Значи, приятно ли тия български гражданин да ходи да работи по чужбина? Защо да не се работи в България?
Да даем труд за България, нали сме родени в България? Дали. Кмета се опитал дърва да ни даде горското. Кмета, значи, дава труд, но никой не му обръща внимание. Да не се срамува кмета. Какво става с тия дърви? Не му обръща внимание. Ние събраме пред българските граждани, дето ни наричат циганите, събраваме се пред кабинета му. Помолих му се, кмете, дай нещо да решаваме за дървата, понеже ще стане бух. Снег ще вали, дърва няма. Какво трябва ние да гориме, парцалите ли? Всека година ли е този проблем с дървата? Всека година имахме дърва, всичко на време. Документи даваха, си сваличе дърва. Но в един даден момент, 2016 година, едно дърво не мога да... Що така? Не казва са кмета. Значи първото нещо. Нали пак казваме, никой не ви обвинява вас. Така, говориме за дървата. Ходих при директора. В момента едно време даваха дървата, защото режеха от тази страна. Сега има сеч, Габрене, Скрът, Самуилово. Значи от другата страна. Директора на горското ми каза, че ни дава да му направим списък, дава ни дърва да береме от Самуилово, от Скрът, Габрене. Те не може с каруци оттам да носят. Там е в момента падналата маса. Затова е проблема. Той каза, като се изготвя тук от тази страна сечта, Беласица, на тук този район, дето е по-близко, тогава вече ще може да съберат от тук паднала маса. Затова стана този проблем, за да няма дърва. Година са, 25 години живеем тук, никой до сега не е турил вода и канализация. Нашето задължение, ония са длъжни да дадат от общината, що има плето и такива огради да се свалят, да влизат на... Утре ки памне една епидемия, какво правиме, господине? Нашите деца отиват във вашите училища и ние искаме да се интегрираме. Всеки ден говорите по телевизиите, че искате да ни интегрирате. Добре, помогнете ни да се интегрираме. Какво правиме? Ние живееме тук, виждате в какви условия. Идете надолу да видите. За да ни прекарат канализация, трябва 370 метра да ни включат в канализацията, в долния край. Никой не е взел мерки. Аз живея тук 28 години в Петрич. И на всички тези хора, които виждате, живеят в тези условия. Как ще се интегрират? Те нямат тоалетните къде да включат. Ние нямаме вода, питейна вода. Въпросът е, че следващата година, когато дойде пак аз в този квартал, ще е същото положение. И каква е файдата от този репортаж тази днес? Преди 2 години, когато беше още другият кмет, отидохме с нашите комшии, тук направихме едно влизане при него. Той обеща... Нека да си слушаме. Той обеща да ни се пуснат търби. Обаче аз... Кой той е? Миналият кмет, как го беше? Ело Илиев. Лично аз съм говорил и моя комшия бехме с подписка при него. Вика, ще ми пуснем търби. Добре, аз питам. Ако ни пуснат търби, ние можем ли да ги направим? Не. Ние нямаме бокдозери, нямаме трактори, нямаме с какво да ги направим. Добре, айде да си ги разделим тия търби. Какво ще правим? Какво ще правим с тия търби? Вие ми кажете. Ние сме граждани на Република България и искаме да се интегрираме. Утре други ден хората казват, интегрирайте се. Добре, ето, ние си пращаме децата на училище, купуваме им нови дрежки, въпреки че сме икономически неспособни толкова. Работиме на най-лошите места в България, вие знаете, комунални и така нататък, мръсните места, ние ги работиме. Но нека, ние сме съгласни, но как да откараме? Това дете, като му купиш този анцик, след 2 дена то става същото, разбирате ли? Нямаме канализация, нямаме питейна вода. Това е най-важното за оцеляване на този народ. За да се интегрираме, трябва да се научиме, трябва да научим децата си. Обаче моето дете, като отида на училище, обличам го нови дрежки и до там, а той става целият в кал. Добре, финално изречение, слушайте са какво искам да ви кажа. Моля ви, Потликса, моята молба е към вас, ето вие като кметски наместник, тук знакови хора на квартала, да не допускате да бъдете разделяни. Тук. Самото правителство в България. Те не искат ние да сме заедно. Така, да не допускате да ви разделят. Така. Единствено, когато беше Росен Трандасов, той извоюва на 2 улици канализация. Това е. Росен Методи, Андон Чопаков.
Да. Въпросът ми е, молбата ми е да не допускате да ви разделят и заедно да си решавате проблемите. Нали така? Общо. Значи всичко зависи от населението. Но като има като то... Ние трябва да давате тон на обединението. Ние се опитваме да обединяваме хората, то господин до тебе се опитва да ги разделя. Винаги е говорил противни неща и против правителството. Така. А в същото нещо говори в общината работи. Така че... Той работи в общината. И в общината не говоря за общината, той само обръща темата за него. Така, само... Той взима камъните върху неговия гръб. Аз искам в тая махала, ето тези деца да ни изостават от училище. Може да ги питаме сега защо са тук. Защото имаме изоставени деца, които не ходят на училище. Да се вземе внимание за тези изоставени деца, който всяко една паралелка е допълнена и тези деца изостават от училище. Сега, искам тук пред хората да обещаеш, тук заедно с кметския наместник да решавате проблемите на квартала, без да се разделяте. Значи, нали така? Аз мога да обещая сега. Той не може да обещае нищо, защото той не е човек. Той не може да обещае нищо и не може да направи нищо. Аз съм човека, който може да направя нещо и да им обещава на хората. Той не може да обещава нищо. Това е положението. Аз съм човек от махалата, който има мнение за всичките не само думи. Защото искаме да видим, обещавам нищо. Един момент. Само аз да ме питам. Аз тук съм израснал между вас. Аз тук съм израснал със всеки втори. Съм работил и на ниви, и на поле, и по бери, на сам нататък. Един да каже, че аз съм го излъгал в нещо. Да каже някой, че съм го излъгал в нещо. Всяка година 3000 човека рани Тихомир. Без пари ни закарва на Баиро, без пари ни сваля. Аз искам за цялата махала да се направи нещо. И това е по техното желание, не по моето желание. Защото те живеят в калта, аз живеям натам на малко по-образована улица. Това не го правя за мен и не искам да го правя за мен. Това всичко, което е за тех. Финално изречение. Чухме проблемите на ромите, които от години наред не са решавани. Ще се обърнем към общинската администрация в Петрич на най-високо ниво, за да видим какво новата управа ще направи за ромския квартал в Петрич.